Здравейте, свободни души! Как сте? Добре дошли в каналът ми. Аз съм Елсен и съм човек, който има способността да вижда енергийните блокажи в човешкото тяло. И чрез тази моя чувствителност разчитам как енергията се движи в тялото и къде се задържа. И как това влияе на нашите емоции, здравето ни и животът ни. В този канал ще споделям знания, наблюдения от моят духовен водач и опит, които могат да ви помогнат да се свържете по-добре и по-дълбоко с самите вас. И така, днес съм тук, за да си поговорим за знаците, които ни се дават. Как да ги разпознаваме, без да ги подминаваме в живота ни. Готови ли сте? Хора, има моменти в живота, в които човек си казва: това случайно ли беше? Или беше един знак? Я пишете отдолу под коментарите и споделете с мен. Колко от вас виждате тези знаци? Примерно, какви могат да бъдат тези знаци? Среща. Примерно, която променя всичко. Затворена врата, която тогава ни е боляла, а пък по-късно, примерно, се оказала едно спасение за нас. Или пък повтарящ се урок, който животът ни поднася отново и отново, като колелото на съдбата. Сега ще споделя с вас нещо много интересно и ще кажа какво казва ислямът за това. Там има едно много дълбоко разбиране за това. И в свещената книга се пише така: животът говори, но не на всеки език и не по начина, по който ние го очакваме. Нали така? Хора, знаците не са мистични. Те са навсякъде около нас. Навсякъде. Дори когато сте тук, това също е един знак за вас. Но това не са само чудеса, хора. Или нещо свръхестествено, разбира се. Примерно, знак може да бъде нещо, което се случва на време в живота ви. Какво ще рече това? Нека разгледаме. Примерно, Господ ви изпраща знак и ви показва нещо. И след това нещо, което вие ще го видите, ви предстои, примерно, дадена случка. Той ви предупреждава на време с това. Другото нещо е нещо, което се повтаря. Постоянно, монотонно в живота ви. Нещо, което разкрива истина за самите вас. И не защото Всевишният ни праща кодирани послания, а защото реалността, какво? Сама по себе си е едно огледало за всички нас. И знайте, че знаците не идват, за да ни водят в живота. А какво? За да ни събудят. Те ни казват: събуди се, отвори си очите. В хадисите пророкът Мохамед ни учи на нещо много важно. Без да го казва директно, разбира се. Той казва така: не всичко, което се случва, е отговора. Понякога е един въпрос за нас. Един въпрос за всички нас. Да се запитаме: защо ми се дава примерно този знак? Какво чрез него Господ иска да ми каже? И когато нещо се повтаря в живота ни, вместо да питате защо точно на мен, може би въпросът е друг. Какво не искам да видя? И хора, не ги гадайте тези знаци, а ги усетете с вашето сърчице. Отворете сърцето си за тях, за да ги разбирате правилно и да станете част от тях. Защото когато човек започва да вижда знаци във всичко, той спира да носи отговорност. Нали така? Да, човек мисли, избира, действа,
А знаците какво идват след това? За да коригират нашата посока в живота ни. И сега ще си поговорим за най-ясните знаци в живота ни, които са вътре, в самите нас, в нашето сърчице. Първият знак е нашето сърце, хора. Защото сърцето също вижда, нали така? Не само вижда, а и чувства. И понякога знакът не е събитие, а вътрешно неспокойствие в нас. Една тежест, която не си отива. Или обратното. Яснота, която идва без обяснение. Я пишете сега, отдолу под коментарите. Колко от вас сте почувствали и изпитали в даден момент това чувство? Чувство на безпокойство, на вътрешно неспокойствие, страх, тежест в гърдите ви. Една тежест, която не си отива. Или обратното. Яснота, която идва без никакво обяснение. И не защото е магия, хора, а защото когато човек е честен със себе си, какво се случва? Истината става трудна за игнориране. Нали така? Нека сега да си поговорим и за хората, които не виждат знаците. Защо се случва това, според вас? Защо някои хора не виждат знаците? Ами не защото няма такива за тях хора. Напротив, а защото са прекалено заети да доказват, че са прави в живота. И хора, знайте, знаците не са за онези, които искат контрол, а за онези, които са готови да се поправят в живота си. Защото понякога най-големият знак за нас е, че нещо не се получава. Колкото и да го натискаме и искаме. Нали така? И сега. Може би смисълът не е да търсим знаци, хора, а да живеем така, че когато дойдат тези знаци в живота ви, да не ги изкривяваме, а да ги разберем и да се замислим. С ясна съвест, с отговорност, с готовност да приемем, че понякога ние трябва да се променим, а не обстоятелствата около нас, а ние самите. Защото най-големият знак в живота ни е какво? Дали учим, дали се учим от него, хора. Ами това е, което пожелах да споделя днес с вас. Аз ви благодаря отново, че ме гледахте, че отделихте ценното си време за мен. Не забравяйте да ме подкрепите, като се абонирате за канала и натиснете камбанката. Аз съм ви много благодарна за това. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващ миг. Желая ви хубав и спокоен ден на всички.